София се проведе квалификационен турнир за определение на националния отбор на България при жените. Освен най-добрите две по рейтинг състезателки, които се класират по право, за останалите две места спориха шест представителки от клубове от София и Стара Загора. Дебора Урдева успя да завърши на второ място и ще бъде част от триколорите за отборното европейско първенство в Турция през октомври. В същото време в Стара Загора се проведе и осмото издание на вътрешния турнир по дарт за Купа Мълния. При мъжете победител е Георги Андонов, втори се класира Антон Тонев, а трети Евгений Урдев. При жените шампион е Дебора Урдева. Последният девети турнир преди лятната пауза ще се състои през месец юни.